Здравейте всички! Днеска ще видим нещо странно нещо. Дето папи е с прототайп. Ще почнем. Добре, нека да го разгледаме. Да имаме прототайпост. Папи, какво си мислиш, че правиш? Олио. The song is cool. Okay. Bây giờ bác bé vọt. Cái gì muối xuôi. Любимый мне человек папи. Кого? Эй, ё! Те работят заедно? Тя дойде изплъсена, какво? Танчува с прототайп. И е приятел на прототайп. И мами я уби. Те са лоши.